Денис, как си? Добре ли си? Хубаво има, добро има. Преди изпита. Виж нашото вина бе етонасто. Вашето вина бе етонасто. Значи можете 2 часа има до изпита на Денис. Това е видеото преди изпита. След изпита ще има още едно видео, да видим какъв ще е резултата. Денис, как се чувстваш? Човешко. Стрес има ли? Нормално. Ще има. Банани даде. Когато Господ е до нас, кой ще бъде против нас? Амин. И оператора да снимаме Кемал Огнянов. Той през всичките часове на Денис беше до него. Винаги. От първия час до последния. Подкрепа! Коча подкрепа я пиери. Кемал, сещаш ли как караше първия час, Денис? Да, само на първа се опитваше да кара целия град. Само на втора се опитваше да кара. Сега, братче, дори забележки не прави. Да се учи момчето, той тето не е много. Ще починим половин час, след което отново ще излезем малко, ще потренираме. Ще сложим нафта, естествено. Медиамаркт. И след това ще видим резултата на Денис. Аз вярвам, че той ще вземе изпита, защото се уповавам на Господ. Знам, че той като е до нас, никой не може да бъде против нас. Амин. Слава да бъде на Неговото име. Амин. С това видео ще покажем, че Господ е велик. Че никой не може без Господ. Трябва всеки да се уповава на Него. Той е велик. Аре, чао. Чао, ще се видим след резултата. Сме тук. Няма проблем. Господ. Господ е велик. Новия шофьор Денис Алексиев. Честито, Денис. Мерси, бе, човек! Како е? Алда картика! Слава на Бога! Слава на Господ! Исус Христос! Слава на Господ! Както казах в първото видео, вярвам в Господ, защото Той е до нас, че Той ще вземе. Така и стана. Слава да бъде на Неговото име и нека всички да се уповават на Него, не само когато имат нужда, но винаги да се благодарят на Него. Амин. Винаги, когато лягат, когато стават, когато ядат хляб, да се благодарят за хляба. Да прощават. Да прощават на тези, които не им прощават. И още един път ще кажа: слава на Тебе, Господи! Ти винаги си до нас. Бъди и до другите. Бъди и до другите хора. Не ги оставяй. Не ги въвеждай в изкушение. Избави ги от лукавия. И нека те следват Твоя път. Амин. И на Тебе честито. Мерси. Той е мой. Мерси. Слава на Господа. Чао. Чао. Скоро виждане. Мерси.